Аз съм майка на Кристиян Ненов, който се роди през 2007 с няколко вродени аномалии. Впоследствие, когато порасна, се оказва, че е и дете от аутистичния спектър. Когато беше мъничък, може би на 3-4 години, така като се поинтересувах какъв спорт, който има по-малко травми, да спортува, разбрах, че това е единствено плуването. При нормални треньори получих отказ и като пита човек, така разбрах за Скури, защото той помага на деца в спортното училище. И така той го прие. В началото, когато го занесох при Скури на басейна, той отказваше да влезе във водата. Но Скури го пое толкова с лекота, просто знаеше как да постъпи и как да го накара да влезе в басейна и това дори да му хареса. Научи го да плува и това вече придоби самочувствие за него. Помага му, когато придобие самочувствие, той после отпуска и да говори. Аз съм го нарекла втори баща на Крис, защото действително трябва да имаш много голямо сърце. Аз виждам какво правя за моето дете, но аз съм му майка. А той прави за стотици деца. Всичко това безвъзмездно от сърце.